Сградата на Съдебната палата в Русе заема важно място в оформлението на градския център. Тя е завършена през 1940 година по проект на архитект Пенчо Койчев, автор на множество емблематични сгради в страната. Изчистената и строга фасада на Съдебната палата е израз на архитектурните тенденции между двете световни войни. Силуетът на Съдебната палата вдъхва уважение към функциите на институцията. Това внушение е допълнено от скулптурните композиции по фасадите на сградата, дело на известният скулптор професор Любомир Далчев. Красивите парапети и разноцветни витражи в представителните зали са поръчани и произведени в Германия. В периода на социализма в сградата са настанени окръжният и градския съвети на Русе. По това време скулптурата на корона на централният фронтон е заменена с петолъчка, а сградата играе централна роля при провеждането на манифестации и посрещането на чуждестранни държавни ръководители. След 1990 година сградата отново е предоставена по първоначалното си предназначение за нуждите на съдебната власт в Русе.